Първи ноември – ден, в който отдаваме почит на народните будители, като Паисий Хилендарски, Софроний Врачански, Иван Вазов и много други силни личности. Но сред тях достойно се нареждат изключителни жени, като Анастасия Тошева, доктор Съба Костова, Райна Княгиня, чието имена трябва да сияят като истински символи на смелост и решимост в сърцата на всеки българин. Житейските им истории, които с вдъхновение, преданост и решителност ги превърнаха в истински народни будители и борци за свобода и образование. Техните животи са свидетелство, че жените са неотразими съюзници във всяка борба за права и свобода. Нека се потопим в тези изключителни истории, които ни показват, че истинските герои и борци за свобода не винаги са с мечове и щитове, но винаги с силно вярване в правилната кауза. Нека тяхната преданост и решимост да ни вдъхновяват и да ни напомнят, че няма граници пред смелостта, когато вярваме в промяната и справедливостта. Светлини на будителство. Житейските истории на Анастасия Тошева, Райна Княгиня, доктор Съба Костова и моята на Невена Азманова, майка на Веселин Ханчев. Аз съм Невена Азманова, родена на 21 май 1875 г. в Стара Загора. Завърших девическата гимназия в родния си град, а след това се насочих да уча медицина. Дипломирах се през 1899 г. в Нанси, Франция, заедно с моята приятелка доктор Съба Костова. По време на обучението си се запознах с моя съпруг и баща на Веселин Ханчев, Симеон Ханчев. След завръщането ми в България, приех да служа като координатор в една ловешка болница. А след като се установих отново в Стара Загора, изпъкнах с нещо в медицинската област. Създадох детско и акушеро-гинекологично отделение през 1910 година. Работех като градски лекар и ръководех здравната станция на Българския червен кръст. Живота ми не беше организиран само до медицината. Бях представител на клоновете на Българския женски съюз в Ловеч и Стара Загора, а през 1927 година основах и ръководих до 1944 година Женското културно-просветно благотворително дружество Пробуда. Неговата цел беше да подготвя жените да бъдат достойни майки и гражданки. А през 1912 година, заедно с доктор Съба Асенова Костова, учредихме дружество Самарянка. Неговата цел беше да се бори с бедността и болката на майки и деца. Бях горда, че мога да помагам на толкова много хора. Благодаря ви, че имах възможност да споделя с вас най-важните моменти от живота ми. Сега, с огромно уважение и вдъхновение, нека се запознаем с житейската история на доктор Съба Костова и да се впуснем в живота и постиженията й. Аз съм доктор Съба Асенова Костова, родена на 8 ноември 1875 г. в Сливен. Растях в сенките на освободителните идеи, научени от моя баща, брат на войводата Хаджи Димитър Асенов. Баща ми се присъедини към освободителната руско-турска война, но загуби живота си по пътя към свободата. Моя брат беше свързан с Илинденско-Преображенското въстание от 1903 година. Заедно с Мария Дайрова и Невена Азманова от Стара Загора сме първите жени, при това българки, които бяха приети и завършват медицина в Нанси, Франция през 1899 година. Моята специалност е акушер-гинеколог. След завръщането ми в родината бях първата жена лекар, практикувала в родния си град. След известно време ме назначиха в Ямбол. Там срещнах бъдещия си съпруг, военния хирург доктор Марко Костов, родом от село Змеево, Старозагорско.
Увенчани митрополит Методий през 1901 година в Стара Загора, където се установихме за постоянно. Нашия град беше сред основните места за подготовка на Илинденско-Преображенското въстание за освобождение на оставените по турско робство части на българските земи. Тук се изпращаха чети за Македония и Одринско. Аз бях куриер и касиер на четата на брат ми, войводата Кръстю Асенов. Нашия град беше началото на Балканската освободителна война през 1912 година, когато цар Фердинанд прочете манифеста за начало на войната в храма Света Богородица. Нашето семейство беше сред малкото, които гостуваха на царското семейство. Създадох дружество Самарянка през февруари 1912 година с идеята да подготвяме жени с медицински познания, готови да помогнат на фронта по време на война, природни бедствия и епидемии. Семейството ни беше изправено пред много предизвикателства. От устройването на хилядите бежанци от Македония, Одринска и Беломорска Тракия и последиците от земетресението през 1928 година до борба с епидемията на детската туберкулоза. По това време съпругът ми, доктор Марко Костов, стана един от най-добрите хирурзи в окръжната болница в Стара Загора. Имахме 5 деца, но 2 от тях загубихме на ранна възраст. Останалите 3, Асен, Мария и Надежда, само синът ми продължи традицията като лекар. Неговата съпруга стана лекар-педиатър. Те създадоха своя собствена клиника в Стара Загора. Правнучката ми стана дерматолог-венеролог и завежда кожно-венерологичния диспансер в областната болница. Нейният съпруг стана пулмолог, а праправнукът ми генетик. Живота на доктор Съба Асенова Коцтова представлява вдъхновяващ пример за ангажимент и служене към обществото. Тя се издига в епохата, когато жените имат ограничени права и възможности, но с решителност и упорство успява да стане първата българка, завършила медицина в чужбина. Този ентусиазъм и преданост към обществото правят нейния живот и дело пример за всички, които се стремят към позитивни промени и просветление на обществото. Нека се потопим живота и постиженията на Анастасия Тошева и да се вдъхновим от нейната непреклонност и желание да промени образованието и бъдещето на българския народ. Казвам се Анастасия Тошева. Родена съм на 18 януари 1837 година. Когато навърших 10 години, родителите ми, Гана Маркова и Михо Каличков, ме изпратиха в местното училище. Освен базовите познания по четене и писане, там научих и гръцки език. С моите ум и качества се изявих пред Захари Княжески. Така през 1850 година той се свърза с родителите ми и получи тяхното съгласие да замина в Одеса. Преоблечена в мъжки дрехи и с мъжко име, заминах към Одеса. Там научих много неща, но винаги с една цел – да се върна и да променя образованието в България. Настъпи най-накрая момента и през 1857 година се завърнах в Стара Загора. По-късно през същата година аз основах училище при църквата Свети Димитър. Първоначално започнах с 24 ученички, но за жалост година по-късно се наложи да затворя училището поради епидемия. Но на следващата година се омъжих за моя съпруг Тошо Тошев. Родиха ни се 3 прекрасни деца – Стефан, Светослав и Марийка. За 7 години живот в пансион не бях научила основните неща за грижа в къщата и с помощта на семейството на мъжа ми се справих. През 1863 година възникна неотложна нужда от отваряне на девическо училище в Стара Загора. Така се стигна до завръщането ми в класната стая. Основах девическото класно училище и то стана едно от най-добрите в България. В него идваха момичета от цяла България, но едно от най-добрите беше Райна Фотекова, която по-късно ще стане героиня в Априлското въстание. Наложи се да пропусна учебната 1866 година поради здравословни проблеми.
А пък през 1869 година завърши първия випуск от възпитанички на девическата гимназия. Повечето от тях станаха учителки в България, в Ниш и в Охрид. Така животът ми неочаквано се промени. Бях замесена в публичен скандал, бяха засегнати моето име и репутация. През 1870 година се наложи аз и семейството ми да се преместим в Габрово. Там, след 2 седмици след като се преместих, пристигна делегация от настоящи учители, които ме умоляваха да започна работа в тяхното девическо училище. Когато започнах работа там, основах майчинско дружество "Майчина любов", което служеше за подпомагане на образованието на ученичките в училището. Следващите години животът ми неочаквано се промени няколко пъти. Първо се наложи да се преместим от Стара Загора в Велико Търново. После мъжът ми се разболя и почина, а след като се премествахме от Велико Търново към Стара Загора, и дъщеря ми Марийка също почина. Останах сама с синът ми Светослав. След преместването ни в Стара Загора беше много тежко. Градът беше сринат до основи. Местното население живееше в малкото останали турски къщи. Наложи се да живеем със семейството на сестра ми. За разсейване ме изпратиха по-късно същата година до Киев, за да доведа българки, завършили девическия лицей. Така, след като се завърнах от Киев, бях обявена за директорка на новата девическа гимназия в Стара Загора. През 1892 година реших, че ще подам молба за напускане и пенсиониране. И така завърши активната ми кариера като учителка. През 1906 година бях поканена на 25-та годишнина от отварянето на новата девическа гимназия. Бях горда, че трудът ми продължава да образова и да дава нови възможности на ученичките в България. Животът на Анастасия Тошева е история за посветеност, образование и борба за знания на българските жени през Възраждането и след Освобождението. Нейният живот и дело остават важна част от българската история и култура, насърчавайки бъдещите поколения да преследват своите цели и да се борят за образование. След като се вдъхновихме от историите на Анастасия Тошева и доктор Саба Костова, сега ще чуете още една изключителна жена – Райна Княгиня. Здравейте, казвам се Райна Княгиня и ще ви разкажа историята за своя живот, която започна през далечната зима на 18 януари 1856 година в град Панагюрище. Родих се в семейството на Нона Налбанска и свещеникът Георги Фотеков. Завърших Панагюрското училище и на 13 годишна възраст училищното настоятелство ме изпрати да продължа образованието си в известното девическо училище в Стара Загора с директор Анастасия Тошева. 5-годишния курс за обучение го взех за 4, с отличен успех, награди и грамоти. През учебната 1874-75 година аз бях учителка в Панагюрище. При подготовката на априлското въстание, края на месец март 1876 година, Георги Бенковски дойде при мен и ми възложи да ушия главното въстаническо знаме, което ми отне месец за да го ушия. На 22 април то беше тържествено осветено. Аз бях първата жена знаменосец, редом рамо до рамо с великият Георги Бенковски. Участието ми в априлското въстание ме поднесе като символ на борба за свобода. След превземането на Панагюрище, аз и моят баща бяхме заловени. Аз бях карана в Пловдивския затвор. Там бях бита, малтретирана и оставена само на хляб и вода. Но никакви страдания не можеха да ме пречупят. Благодарение на европейски дипломати, аз бях освободена и изпратена в Москва. Там учих 3 години медицина и станах акушерка, първата дипломирана в България. След завършването на образованието ми се завърнах в България и станах учителка в Търново. След 3 години аз се преместих в
родния си град и се омъжих за Васил Дипчев, който стана кмет на града. С Васил имахме 5 сина, 4 от които станаха офицери в българската армия. През 1898 година съпругът ми беше избран за народен представител и цялото семейство трябваше да се преместим в София. В същата тази година съпругът ми почина и аз трябваше да продължа да се боря за семейството си. Работех като акуширах на бедни жени и успях да издействам построяването на майчин дом в София. Моя живот беше изпълнен с предизвикателства, но аз никога не се предадох. Борбата и акушерството ми позволиха да помагам на стотици жени и деца. Днес ние почитаме Райна Княгиня като истински народен будител и символ на силата на жените в българската история. Тя ни напомня, че дори в най-тежките времена истинските герои винаги намират смелост да се борят за по-добро бъдеще. Днес ние се потопихме в животите и историите на 3 изключителни български жени – Анастасия Тошева, доктор Съба Костова и Райна Княгиня. Техните житейски приключения и постижения ни вдъхновяват и ни напомнят, че независимо от пола, смелостта и предаността на един човек могат да променят света. Тези жени са символи на борба за свобода и равноправие, както и на вечното желание на човечеството да се развива и подобрява. Те не се отказаха пред предизвикателствата и страданията, а по-скоро използваха тяхната сила и знания да направят света по-добро място. Благодарим ви!